Може ли застраховката да е по-евтина? Този въпрос получих по отношение на застраховка помощ при пътуване в чужбина. Здравейте! Аз съм Майя и вече 16 години съм професионален застрахователен консултант. Да, може да е по-евтина, но правилният въпрос тук е: какво обезщетение очаквам, ако плата 10 лева за застраховка помощ при пътуване в чужбина? Колко струва денталното лечение? Колко струва лечението на злополука или заболяване в чужбина? Никак не е евтино. Когато правите такава застраховка, е много важно да си дадете сметка къде отивате, колко време ще стоите и какво ще правите на това място. Не разчитайте на стандартните застраховки, които ви правят, тези, които ви организират почивката. Защото те са направени на най-ниската възможна застрахователна сума, която в много случаи не е достатъчна за изплащането на прилично обезщетение. Затова отделете си време, поговорете с вашия застрахователен консултант, къде смятате да отидете, какво смятате да правите и най-вече колко можете да платите за застраховка, за да можете да си осигурите едно прилично обезщетение, ако не дай си Боже нещо се случи. Ако нямате застрахователен консултант, влезте в сайта mayazasтраховки.com. Там можете да организирате среща с мен, на която аз ще обясня всички подробности. В този сайт може да намерите и много интересна информация за всички видове застраховки. Свържете се с мен днес. Колкото по-рано, толкова по-добре.